Здравейте, представям ви отбор Фермерска разходка за Витоша Класик 2025. Аз съм Вероника Цветанова. Аз съм Андрей Янтов. Аз съм Мирослав Стоянов. Лай. Сега да покажем кутиите. Ето 60 см. Мъжка кутия и дъмбел 17,5 за скелата. 50 см. И женски дъмбел 10 кг. И дай да видим третата кутия. 60 см. Okay. И дъмбел трети 17 кг. Сега да покажем разстоянието от лоста. Първо разстоянието от лоста до първата щанга. Ядреш. Метър и половина. Точно. Добре. Пускай. От втората щанга, първата до втората щанга. Разстоянието е пак метър и половина. Так, долу. И втората до третата щанга. Малко даже повече от метър и половина. Сме сигурни. И сега да покажем цялото разстояние от лоста до крайната линия. Оттам до там. То е само вече 3 метра. Рулетката. Рулетката е 3 метра само. Еми дай, ще на два пъти ще го премерим. Тук са 3 метра. Так, пускай. Дай. Още от тук момчета. И тук до линията, началната линия, още 2 метра си пръста. Малко повече. Добре. Супер. Не, така да покажем първата щанга. Лоста 20 кг. Една десятка и една 20-ка. Другата страна пак 20 и 10. Общо 80 кг. Женската щанга. Лоста 15 кг. Имаме 2,5 5 кг и 10. От другата страна същите килограми. И третата щанга. Същия лост. Да им вижда ли си? Вижда се. 10 кг. Другата страна 15 кг. И така. И после ще добавим тези тежести. 1,5 и 2,5. И птичките евентуално. Тази щанга, так. Добре. И тук отзад. Само да го наместим. Ще вижда, нали? Май да. Малко е така напред. Да? Чакай малко, чакай. Всички отивате първо зад линията. Тримата трябва И зад се линията. чакате зад линията на смяна Да. всеки път. Така малко да я завъртим. Да, аз това ще е така. Малко да. Е така. И тримата отивате зад линията в момента. Щангата може само да изместиш. Ще я бутиш напред малко по. Само на това трябва да сте... И на смените се чакайте. В крайна. Той ли сте? Чено. Айде, надъкай се малко, защото трябва малко да... Нали?
Аре, да, Айде, пускай ги. Готови ли сте? Има 10 секунди, като кажете. Айде, да. Готови ли сте? Готов съм. Тръгва обратното. 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, газ. Айде, Андрей. Айде, Андрейка. Колко кажи движението? Добре. Браво е. Браво. Айде. Добре. Браво, се. Айде, Рок. Имате достатъчно време. Бутай. Браво. Браво, бе. Айде, хубав плек. Айде, мъж. Стай! Браво. Браво. Айде, бе. Доста, много добре. Айде, вери. Точно нагоре. Бутай. Браво. Бутай, дръж хубаво. Окей. До тук е 1,15. Да, нагоре. Вери. Се справете ви. Не, Андрейка, щипките отвънка. Да. Винаги щипките отвънка. Не. До тук е 1,30. Излиза. Чакай, Андрей, чакай. Чакай, бързай. Давай ти си. Аз ще правя с... Дай. Браво, момче. Браво, бе. Спокойно сега. Чакаш хубаво. Айде. Айде. Стегли. Дръж. Браво, момче. Браво. Ставаш още време. Да. Чакай. 2 минути от тука. Андрейка, дръпни си малко щангата. Прибери малко щангата, да ни пречи. 2,15 до тука. Има време. Давай. Излез там. Дишай, спокойно време имате. Ай, мощно. Симо! Можеш? Бутай. Почини. Айде. 2,35. Дай, вери да ми. Давай, ти спокойно правиш я. Имаш ги тия. Не бързаш. Андрейка, наляво, бързо. Айде, бутай. Ай, бутай! Може да свали, нали? Може. Може да свалиш. Едно, 1,25 слага, да. 1,25 слага. 1,25. 1,25 слагаме. 50 секунди. Миро, ти няма да минаваш, ще пуснеш нея първо. Изчакай да мине Андрей, почини хубаво. 45 секунди, давай. Ти трябва да си бърза. 20 секунди. Бутай. Браво, момче. Браво. Чакай хубаво. Айде, момче. Чакай. Айде. Стегли хубаво с гърба. Бутай! Браво. Пускай. Дай, Вероника, тичай. Добре, ще стане. Правиш ги. 15 секунди. Ай, имаш. вери. Бутай, мощно. Браво, момиче. Ай сега. Хубав клик. Давай. Имаш време. Пускаш. Тиши. Ай, държ горе хубаво. Браво, бе. Браво. Браво. Айде, почивай. Почивай. 2 минути почивка. Чакай. Почивката ще го правим. Чакай, Давай, чакай, нищо не почивка. пипай, Андрей, нищо не пипай. Излез, диши. Давай, почивка 2 минути, давайте. Така, Задели штангите, тук по ще ги снимаме. не мога, трябва да ги разговарям. Не. Разговаряме, бе. Значи първата штанга, 88. 88. Втората штанга, 45. третата штанга, 70. 70. Успешните.
Дайте ги разкараме ти топките. Имате и трябва да са добре. Слушайте Златко. 30 секунди. 30 секунди имате. Слушайте го, като ви кажа бройката. Андрейка, зад линията. Зад линията имаш 20 секунди. И се въртете, като се паднеш с гръб, се завърташ. 10 секунди. Спокойно, добре сте, не сте уморени. Натренирани сте. 3, 2, 1, газ. Горе си микро. Ляко. 1, 2, 3, 4. Горе им казват са. 5. Очаквайте се. 6, 7, 8, 9, 10. Пускай на раменете. Пускай на раменете. Айде. 11, 12, 13, пирамидата много. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Чаквайте се горе. Айде. Как те, като се хванеш там като? Така, никого. Давай, никого бе търга, давай. Айде. Двайсет 22, 23, чакайте се горе. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Чакайте се горе. До тук 7,5 банда. Да. Вери завърти се. Завърти. 30 до момент. Айде хора. Чакай. 31, 32, 33, 34. Изчаквайте се. 35, 36, 37, 38, 39, 40. До тук 8. Давайте, имате. Давайте. Айде. Давайте. 41, 42, 43, чакайте се. 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Браво, момчета! Много добре. 8,5 до тук. Давайте. Айде, половината мина още малко. Не остана. Айде. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, чакай се горе. Давайте. 58, 59, айде 60. Браво! Много добре. Айде. 9 минути до тук. Андрейка. Още 3 остават. Много добре държи, давай. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 70 от тук. 9,30. Айде, Миро, хващай. Още малко, още 30, давай. Айде. 71,
72, чакайте горе, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Браво, това е. 2 минути имате, аре газ! Има време. Ай! Дайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво, бе! Айде! Аре, минута и половина има. Правите ги. Айде, фащай! Бързо! 10! Айде! 1, 2, 3, 4, 5, 6, чакай, 7, 8, 9, последно, стоп, браво! Браво. Последно страни штангите, то ще ги оправим, колко време? 3 минути. Добре сте. Браво, това е много добре. Добре. Имате 2 минути и половина почивка, дишай. Ей, сега ще ви ги дам. Долу стовар, кутия. После правите 6 тока на кутия, 6 набирания и накрая правите 6 на 6. Shoulder to overhead с дъмбел. Аз ще казвам. Аз ще насоча тази смело. Ей, ги мира тук, слушай глас. Аз почвам. Колко време? 2 минути още. Имате достатъчно време, починете по възстановете. 14 от 23, нали това? 14 от 23. Защото тук е написано. Браво, много добре, защото кликна... Добро време давахте, така ще сте добре. Давайте газ сега. Винаги може по-добре. Винаги можете още малко, нали знаете? Браво. И да не знаете, вече знаете. Кой почва първи? Минута и половина. Добре, кой сме? После сетях, след това сме така стой. Може да кажеш. Набирането и преди Ти си як натрениран, как я изкараш, бе? Ще изкараш всичко. набирането... Кое? Можете да... Не се сте, бе. А вие пробвайте по-половете, ще пробвам по-половете, пробвайте Да, не гръмвайте на лоста. Со позитива, защото ще веднага пак да фаща. 1 минута. А ти е там. Да се покара. Чакал. Малко по-такова, да влязне, да не справяме, нали... Мивка. Ей, сега ще пиеш бира, бе, човек. След 1 час вече си се изпънал и ще пиеш бира. Стана. Айде. Тук е лесно зад това. Половин минута. 3 секунди. Айде, докъде за малко. Част. Най-приятната. Топ. Мръсен топ. Ей, като гледам съм тъквам. Дори пала. Днес представях малко тук. Няма топ. 15 секунди. Айде. Аре, правите го, спокойно. 10. По-фермерска разходка. Селата фермата. Айде. 5, 4, 3, 2, 1, газ. Айде. Пасте. Но, не. Доста бари. Чакай се. Чакай. Пускай почва, дай. Аре, нищо не, давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Айде, стига. Браво, молодци. По-бързо, газ. Дай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Браво, набиране.
Браво, момци! Браво, Сега нагоре, чакай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, още едно. 6, браво. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, браво. Браво, бе! Айде, смейте, смейте. Айде. 1, 2, 3, браво. Айде, още малко. 4, 5, айде за едно. Браво, 6, айде. Браво! Газ! Айде! Едно, дайте газ сега. 2, чакайте се. 3, 4, браво. 5, 6, така. Набиране. Ведеш, дай. Айде. Знам, че е трудно, че си каза. Айде. 2, айде. Едно. Добре. Малко. 2, браво. Айде. 3, 4, айде. 5, айде следно. 6, айде дамбел, газ. Ето тук трябва да дадеш малко повече газ. Дай. Айде. 1, 2, чакай се горе. 3, 4, 5, 6, браво. Бързо друго време. 1, чакайте се. 2, 3, 4, 5, 7, 6, браво. 3, пуш прес. Можеш много. Искам се излиза. Как го правите? Добре. Толкова го правите. Айде. 1, 2, 3, браво, браво. 4, айде. 5, айде още едно. 6, айде газ да чукат. Айде. 1, 2, 3, 4. Браво, набирания, бързо. Давайте. 18 сте от тука. 1, 2, 3. Браво, момиче. Айде. 4, 5. Айде, последно. Хващай. 6. Браво. Айде, бързо дъмбела. Вероятно, може първи път през много мъжите. Айде. 1, 2, чакайте се. 3, 4, 5, чакайте се горе. 6. Добре, много ръка. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6. Браво, бе. Чакам се повече време, чакайте горе да ви. 19 минути от тука. Айде, още 6 минути. До момента си рунда. Айде, това ще е. 1, 2, 3, 4, 5. Браво, бе. 6. Айде. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Браво, машина. Това е. Набери 5 сели. Да не гръмнете. Айде. Деш по-бързо бъде, защото тук го време. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Браво, бе. 6, това е. Браво, бе. Айде, газа дъмбела. Айде, това е четвърти. 1, 2, 3, 4,
5, чакайте се, 6, браво. Айде, 1, 2, 3, заключвай Миро, 4, 5, 6, браво. 20 минути от тук. Айде, точно 3. Някой? Добре, се. Ако почвате 5, айде, 1. Айде, 2. Браво, бе. 3. 4. 5. 7. Айде. Браво, бе. Газ, газ, газ. Дай. Айде, последни напред, дай. 2. 3. 4. Браво, бе. 5. Последно. Браво. 21 минути от тук. 2 минути. Давайте. Затваряйте руки. Четвърте, 6. Давайте. 1. 2. Браво, бе. Ей, това е. Айде. 1. Браво. Браво. Айде, фащи. Последно. Но. Не, може едно. Айде, фащате. Давай, бързо, бързо. Айде. Браво. Добре, бързо. Минута и половина. Айде. Да, дай стой по. 1, 2, 3, 4. Чаквайте се горе. 5, 6. Браво. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Браво, бе. Айде. 7, 6. Давай. Минута и 10 секунди. Давай. Айде. 1, 2, 3, айде, 4, 5, 7. Браво, бе. Покирата, бързо. 50 секунди. Давай. Давай. Чакай. 1, 2, айде, черстаре. 3, айде, 4, 5, айде, набирания там брока, сега, набирания. 35 секунди газ, давай. Айде, 30 секунди. Газ. Баща. 1, 2, 3, чакай се горе. 4, айде, 5, последно. Баща се бе, 15 секунди газ, айде. Айде. Айде, баща горе, айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, бързо. 7 секунди, дай. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Време. Абе! Браво, бе, тигри. И пантера. Работи още нещо, снимате ли? Да. Да покажа. Браво. Браво, банда. Ето това е браво, стабилярки. Дъмбелите, както ги показахме в началото. И да покажем само щангите от втората част. Представяш ли си? Сто. Две щанги 30 кг и една щанга, какво е това? 20. И нашите създатели са дроп.